не мога да ги понасям. Азов е! Не ми изглежда на човек, който би запалил яко моторетката и би почнал да крещи на всички, навсякъде и да удари по масата, така е майната ми на всичките. Ако съм на Дани на мястото, много бих се ядосал. Но аз поръначално, по принцип, не бих отишъл още да говоря с Азов, нали, поради тая причина. Здравейте и добре дошли! Ще си кажат подкаст с гост Алпер Чочев. Най-добре ютубър. Най-големия. Алпер. Алберто. Добре, ние не сме от тия, дето правят такива мега грандиозни. Той е човека, който създаде киселото зеле. Кисело зеле или баклава? Да. О, кисело зеле. Дупе или цицки? Дупе. Вкъщи или на кино? Да, това е твой контент. Студено или топло? Топло. Лято или есен? Лято. Лято. Много се потиш, човек. Не, аз не се потя. Това тяло не се поти, брат. Да. Какво става, Алпи? Добре съм. Колата се щупи. Бях на сервис. Вие как сте? Добре сме. Бяхме ти на гости и сега ти си ни на гости. Искам да ви кажа, че беше много хубаво интервю. Много хубав разговор. Да, мога да го видите в неговия канал. Линк в описанието. И вижте колко надградихме. Нали, едно време. Какви тъпи предавания бях направил с вас, а сега бах тякото. Преди ще бяха по-яки. Да, по-интересни. По-емоционални. Не знам. Шигурно. Не, иде се гадни. Сега ми харесва повече. Все пак телевизията ви копира. Так, кое не е така? Звучи някакси много високопарно. Да. Ей, монтажист, ти започаваш нещата. Ама вие сте така. Аз искам да кажа. Виж, аз сега като инфлуенсерите. Те са включили това в разговора, обаче това, което си го казахме, не са го включили, много по-важно и започавате. Че добре да ви... Аз всъщност не изпих 3 води. Не, ти изпих 4. Да. Но на монтажа са 2. Къде е другия контент? И исках да ти се изплюя с водата в устата, обаче не ни приеха за 2 цигари. Гъмзата, да. А да видиш, що монтирате така? Да. Защо създавате образи? Ние ли създаваме образи или образите ми се създават? Според мен хората всички се държат много прилично, но вие ви създавате. Ние с AI ги... Давай, кажи, сега на камерата кажи. Майка му да е, бай. Опа, това трябва... Добре, бе. Я кажи пип! Да. Ама, вижте, аз сега ви сванах схемата. Има кадри, където е много широко, но е по-далеч. И ги викаме да презаписвам. Не, използват изкуствен интелект. Да. А, да, по-ефтино. Да, кажи, че прави интрига и прави нещо там. Гласа, щом се чува, не е сигурно. То вече има AI, може Алпер Чочев да каже нещо, дето не му харесва. А що не направите къщата на политиците? Направи го ти. Той има такова парламента. Да, има логика, има логика. Добре. И то ще е яко някой да снима така реалити в парламент. Ма те няма да искат, защото... Те няма да дадат. Преди лайфа ни каза, че... Така да, преди подкаста ни каза, че ще солиш много хора. Да. Всички ма дразнят, не мога ги понасям. Азов е... Шиго. Тая не мога да я... Мръсни. Не знам окей. А защо пипваш, тая не мога да я гледам? Тая не мога да... Ема, не, той ще еш така друго. Не мога да я... Да. Не мога да я... Какво? Понасям. И все пак има годиница. Как да, бе, да. Честито поздравление. Да кажа, Павел Колев ме изпелира. Да, ми... го дръпят на страни. Да. Въпреки, че ти се сгоди отдавна, а пък сега и цака от мен. Хайде. Очаквайте до една семица. То не мога да се сгоди, защото ще съм видял тази опера. Ами да. Никой друг не се сгоди в България. Ама, вижте колко добре изглеждате в черно, стенче, леко, така вече парите се усещат. Твоето тенски струва сигурно 200 лева, бе. Малко повече. Верно ли струва повече? Не, бе, подарък ми. Колко струва тази тенска? Наистина? Подарък ми, не знам, 120. Аз не съм дал никога повече от 24 лева за тенска. Лечи. И се чувствам добре? Не, подарък ми е, много ме е, много ма кеф. Е, какво, виж колко е яко. Добре, хубаво, яко. Яко е. Яко? Дай по къщата на инфлуенсерите. Какво става? Харесва ли ти там сегашния сезон, сегашните коалиции, сегашните простоти? Да кажа ли, че ви маканихте и тая година? Как минал... ли Ами така... Петю нещо беше ми споменал, ама да, няма значение. Е така, през пръст. Радвам се, че не съм в тая къща тая година. Айде бе. Да, радвам се. Това е много голяма обида за нас. Ами не, имам пред... не нещо за към вас или към хората специално. Просто, примерно, ако забележи миналото в първи сезон,
имаше някакви такива хора, по-близки поне до мен. Нали, ага, ти искаш да си някой от КПД. Не. Просто като усещане, като хора са по-близки до мен. В тая къща този сезон някак са малко по-различни. Ма какво име? Ами много е интересно, че ви като почнахте да правите къщата, реално аз се запознах с половината хора навън. Бяхме с Перси и се убедих, те са, не са лоши хора. Не са. За кои говориш? Бяхме с Янков. Ага, за хората от трети сезон. Да, там и с други хора. И... не знам. Тръгна кофти с тия интриги, според мен. Тръгна много кофти. Кофти за кого? За хората вътре или? За хората вътре. Енергията, даже аз четох доста коментари. Даже аз супер много се подготвих за днес. Смисъл, изгледах всичко, визитките. Беги мама, най-важната. Беги мама, не можах да стигна. Много коментари имаш. Да, ми стри. Само положителни. Да, така е. Има 6 теми по 50 страници по 20 коментара. Добре, има ли хейт, който вазва такова? Ако не, има такъв. Има, ние го говорихме в твоето предаване, да. Че когато някой ни каже нещо, което е вярно, ние няма какво да направим вече. Да, взимаме си някаква полука, обаче не мога да променим сега да се върнем преди 2 месеца, когато е снимано. И да... аз взех един много смешен коментар. Видяхте, че стават около... за Дани и Завеси. Видяхте, че около Дани и Завеси стават интриги и затова решихте да ги върнете. А ние това сме го снимали преди 2 месеца, излъчват се епизодите, те стават по някакъв начин персонажи и се развиват и хората си мислят, че ние сега ги връщаме. Да, а и тази тъмница, това помещение не може да се направи за един ден. То е бункер, който е дошъл, окабелен, направено там... То затова ви отнело 2 месеца да почнете да излъчвате, защото ви снимахте първо къщата, после бункера. Да. То така беше. Ясно. Даже къща снимахме миналата година. Даже в момента съм в бункера. Да, в момента съм в бункера. Снимаме сега 4-5 сезон и ще видим кой е такъв позитивен и негативен персонаж. Ще ги натиснем за след 2 години. Това е жестоко. Обаче искам да ви кажа... Бамежат хора, че повярват. Обаче това с бункера е много яка идея. Бункер, тъмницата. Ами то е тъмницата, да. Той е каравана, не е ли караван? Къща ли е? Какво е? Построй гараж ли е? Контейнер, да. То се вижда, че е контейнер. Ама за бухук. Не, за бухук се казват гюм. Да, гюм. Хубава българска дума. Абе, Дани, чакай само, извиняй. Аз Атема не го видях, нали рекал ме на Атема? Да. А, добре, сори. Но това с тъмницата е много яко. А те въобще не излизат. Или не, сега се разгледа. До до туалетна няма как да не ги пускаме, защото там няма къде. Иначе само има, това, примерно, това пак е някакъв спойл, дето то просто няма как човек, ако се замислиш, ще не пикаят там в кофата. Ходят до туалетна. Аз исках. Но, нормално. Но не се къпят, не се мият. Имат едни мокри кръпички и лекичко там, то се вижда в кадър, лекичко се подмиват. Но... само това? Да. Не смисъл, зъби не можеш да си измиеш нищо. Не, има четка. Да. Е, това вече е гадно. Това е гадно. Малко е гнусно. Да, не е на ръба баш на оцеляването, както е в другите предавания, но пък е много гадно, тъмно и няма въздух и е... Ами аз искам да ви кажа, че това като го видях вчера, като гледахме в онзи ден, кога беше епизода, значи аз нямаше да мога да издържа. Според мен един ден не мога да изкарам. Стига да е един ден. Той е спокоен, седиш и спиш. Да, виж, ти се замисли. Сега, примерно, сега легнеш и ако имаш телефон, може да изкараш някак или нещо. Там тук какво правят цял ден? Те сам нищо не правят. Да. Говорим си, то в един момент някакво да си кажа. Да, много. Спите. Много е тегаво и сега в последния епизод се видя, че на Веси е много гадно. Тя беше на ръба да си ходи. Постоянно. И отвънка имаше някакви фактори, това Вики го каза на един синхрон, че Веси не мисли, че ще издържи, ако евентуално има някакъв шанс да е останал в предаването, защото има и външни фактори, които и пречат. Тя там някакви драми с гаджето има. Аз Дани го познавам много отдавна. Според мен той е щастлив, че той е с момиче в... Що, какво искаш да кажеш? Искаш, че може би ще има някаква игра? По принцип той не може да седи на едно място. Аз го познавам от 10 години. Като има момиче ли? Да, аз го познавам от 10 години. И сега според мен, ще тръгне ли нещо да я закача? Еми, не знам. Ще гледаме. Понеделник имаме епизод. Това се качва днес в събота. Понеделник имаме епизод. Вторник имаме видео в канала. Сряда имаме дебат, между другото, между Ставрев, Дани, Янков и Георги. За думата лицемерие. Четвъртък имаме епизод и събота имаме подкаст. 5 неща имаме друга ценица.
Пах, да, ние малко по-късно ще стигнем до този дебат Къщата плюс. Да. Имаме няколко неща, които сме си записали тук да коментираме. Ви сте бахте продукцията, човек. Кой бе? Колко направихте втори сезон? 27 милиона. Аз гледах, някакъв TikTok. Ама това е много смешно. Някакъв TikTok с 20 000 лайка. Ама аз така първо кръстих така видеото. Направихме 27 милиона, многоточие лева. Ама викам, никой няма го свани. Никой няма го повярвал също. Той сега сигурно някои хора си мислят, ей, тия милионери. А, да. Ама изглеждате на такива? Благодарим, стараем се да изглеждаме. То нали знае, че милионерите се мъчат да изглеждат. Да, и го затова с някаква тениска, където никой не може да си позволя. На кредит ли я взе? Не сплаща. Добър драфта. За 12 месеца по 12 лева на месец. 144 лева, браво. 10 лева на месец. Ама той има ликва. Да, да. Ама как се радва. Много заразителен смях има. Да. Ще видите другия сезон като... Ще влезеш другия сезон? Ай, баща не хората. Знаеш, ние направихме целият кастинг, то всеки казва... А, да, ние вече имаме. Аз влизам. Аз имам предвид, че на 100 човека те викат, аре ще влизаш. Аз искам да ви кажа, че искам да вляза. Много искам да вляза в четвърти сезон. Обаче има малко притеснения. Защото има някои неща, които според мен просто морално не мога да го понеса. Примерно това с... Айде, моралиста и той. Ами не мога, аз съм... харесвам Бахт, Моцарт. Кой? Галена, Бахт. Азис, Тони Сораро. Кой е Бахт? Но, примерно, сега това дето момичето Бахт, деца Моцарт. Са блечи. Аз ви гледах и дебата там с това. Ми не съм съгласен. Е, така ще ходиш, бе, какво? Ами да, ама... Какво ще направиш ти? Ай, сега казвам. Нищо няма да направиш. Нищо няма да направя. Не, нищо няма да направя. Аз няма да съм като визитките, дето, примерно, Алекса беше казал в визитка... Алекса, че... Алекса е онова, дето кажеш, много избухва. Нали, тя нещо такова беше казала. Тя според мен няма да избухне до края. В смисъл да кръщи. Или като Томас, където аз мразя инфлуенсъри, мачкам, пък. Нали? Може, ако участвам, и аз да направя такава визитка. Може. Ще ги пребия всичките. Нищо не става от тях. Ще ги мачкам. И следващия сезон... Е, така ще аз съм Перчо. Здравейте. Здравейте, аз съм Перчо. Да измия ли цедовете? Да. Да, или пък аз виждам тази тенденция да си успешен участник в Къща на инфлуенсърите да се правиш на кумбата. Ами, много харесват... това поведение някакси хора. Аз мисля, че никой не може да се прави на някой, който не е. В смисъл, то ще проличи. Аз не говоря за Янков, между другото, защото... Не, той е съвсем да различен. Не стане, да. Той, аз го виждам, той не е като кумбат. Аз си мисля, че сега втория имаше леко с коалициите, третия предобриха с коалициите и четвъртия ще бъде много по-лежерен, няма да има почти никакви коалиции. Значи аз... Не, ще, според мен ще има, обаче ще са добри. Оф, тоест мамо. Няма да са да. Обаче, такива вижте, явни. Замислете се, втори сезон имаше коалиции. Обаче втората коалиция, която е, то е КПД, си е коалиция, но тя е такава коалиция, която се защитава. Приятелска. Това е най-силният вариант на коалиция. И когато се защитаваш, те оправдават. В смисъл, ако... Да. Нали, те ма нападат и аз ще се защитя и ще направя коалиция. И е окей. Нали, в случая както сега и трети сезон. Дани и там Веси и всички Жоро направиха коалиция, те атакуват. И това дразни. Обаче другите като се защитят и те си правят коалиция, никой няма сега, примерно, никой не пише в коментарите, защото прочетох доста, никой не пише, примерно, Янков, що го правиш, брат? Или там, що номинирах ти Дани, примерно. Да, да. А те се радват. Кажи се Дани. Дани го познавам от 10 години. Наистина, той е много добро момче. Много добро момче. Ама той е много емоционален и първичен. И това му влияе първо много голяма грешка. Второто, той, даже сега гледах наскоро, беше качил някакво негово видео, там почна, обяснява някакви неща, обижда, чипсуваше. Прекали, наистина прекали. Даже аз му се обадих и му казах, че прекали. И той какво ти каза? Гледай си работа, ако я. Правиш манипулации! Не, ама, той наистина е много до голяма душичка. Въпросът е, че той ще си остане според мен в сезон 3, като... злодеят, в смисъл, той ще е лошия герой.
Надявам се да има нещо, нали, да някакъв обрат, нещо да стане, нали, да се поправи. Или какво мога да направи? Да спаси умиращо котенце? И хората пак няма да го харесат, защото ще кажат, какво пипаш котенце с тия мръсни ръце? Това правиш за пиар. Правиш го за пиар. В момента и той и Веси са в такава позиция, че каквото и да направят, света да спасат, пак ще са... Къде е грешката? Грешката е, че от ден едно са почна това нещо. Защото според мен... Аз, а Жоро няма ли роля? Жоро, точно трябва да ти казвам. Значи аз с Жорката се познавам много отдавна. И когато преди реално да почне реално сезона или там първи епизод излезе, аз бях и с Веси. И си говорих и с нея. И виждам, че и тя е добро момиче. Жорката и той е много свясно момче. Нали, това е игра. Нали? Въпросът е, че според мен те го направиха много тъпо. Защото крайна сметка ти си в началото. Никой не познаваш. Ето сега, примерно, как може да създадеш коалиция, като ти нямаш доверие? Аз, примерно, ако ние правим тримата коалиция, обаче аз, примерно, Павката не го познавам. И му казвам, дай ще номинираме Азов, и той ми го набива отзад. Много конкретно споменаваш Азов. Да. Случайно беше. Да, по принцип, може би това им е най-голямата грешка, че опитаха да направят най-голямата коалиция там. Викнаха Ставрев, Азов, всичките, които е възможно. Ето, примерно, случая, където аз даже много добре си обяснявам цялата ситуация, когато Дани отиде при Янков и тази Валерия ли беше. Той наистина, истински го виждам, защото го познавам, той наистина отива с много добро чувство. Отива и казва, човек, мислиме да те номинираме или там. Аз пропуснах малко от точно тези сегменти, но самото това нещо го изгледах. Той отива наистина да го каже с най-добро чувство. Да. Въпросът е, че примерно, нали, там примерно веднага контра коментарите, ама по-тихо, ама ние сме с брошки, ама или какво си. И те просто го атакуваха още, просто някак си... Да, между другото, Валерия Янков повече го атакуваха него, отколкото той да дойде да ги манипулира. Той наистина не е... Аз защото наистина го познавам. Не искам да го защитавам, да изглежда, че аз защитавам лошия герой и да хейтят мен. Аз въобще не искам да нося това бреме, но наистина просто да не го познавам. Просто тъпа стратегия. А много защо му каза Валерия, че е лицемер? Ами аз не видях лицемерно точно в този момент. Ако той е казал нещо, че там дразни и след това да отива да я защитава, не знам, даже не знам дали са, според мен са познават от преди това. Защото той да отиде да ги защитава, значи той примерно с Дани сме си говорили, примерно той много са кефи и на кумбата. И оттам той чисто, може би, чисто симпатично такова. Примерно той знае, че той ми е приятел и аз си с него ще играя. Да. Както сега този футболист, как се казваш? Ставрев. Ставрев, той много силно пък след това се залепи за Янков. Защото видя, че Янков е някакво ядро такова. Има сила. Да, всъщност не е ли Ставрев добрия стратег в случая? Защото той искаше и той от първия ден да играе коалиционно, обаче го игра правилно, гледаше отстрани кой ще е по-силен. Това е по принцип е правилно, да. Да. Защото ти, аз сега влизам в къщата. Реално коалициите станаха реално на втория, истински втори ден. Да, истински втори ден. В смисъл отиват, приспиват, съставането са почва. По-скоро истински трети ден, най-де така да. Трети, да. Ами, значи ти, наистина аз сега влизам в къщата от тая година сезона, Азов. Дето го знам по публичното пространство, ще стигнем до него. Има какво да му кажа! Дани, нали, и там, но другите, примерно, не ги знам. Кико Маняк за първи път го виждам в живота си. И примерно аз да отида да му кажа, да, правим коалиция, аз не го познавам, не знам нищо за него, примерно. И е много тъпа стратегия. А Азов направи ли предателство, като гласува за Дани? Ами, значи, да почнем от там, какво мисля за Азов? Или... Ще стигнем натам. А, ще стигнем. Не, така да заходим. Ами... По принцип, пак не искам да оправдавам Дани. Но ще се наложи. Когато те, нали, тръгнаха правят коалиция, Язов казва, играя с вас, няма да номираме Кико Маняк. Да. И ще го съм за Веси. За Веси и, нали, евентуално Янков. Да. И те всички, нали, тръгнали нещо там, аз пак леко има да не пропусна нещо, със сигурност, изпуснал съм ден, но нали, тръгнаха уж към Янков, пък тогава Дани отиде да защитава, и, нали, така е. Да. И според мен, но пък Азов е прав, защото в крайна сметка това е негов приятел, няма да намира негов приятел. И аз ще го гласува за Дани, като е в неговия отбор, като е в неговата коалиция.
Не знам. Азов си има собствена глава на раменете. Не се ли премести и той, като видя, че отслабват тия по-шумните? Да. Защото в такива коалиционни игри тия деца най-шумните, те са най-предсакни, защото другите знаят те какво ще правят и го използват срещу тях. Аз съм се убедил, значи ако се върнем назад, сещате ли са Big Brother, V Brother, Игри на воля и всякакви такива, където са има коалиции, кои винаги остават и печелят или повечето, кои са тия дет печелят? Не, ето, примерно Ивка Бейбе. Даже аз ви гледах. Да, победителя от втори сезон. Да, тя реално спечели. Тя спечели най-много и пари от цялата работа. Пари може би да. Въпреки, че а нищо не сме на, на мелниците, ами сме тук. Да отидем и сега. Айде, защото вали деш. Вали ли? Не сте, грамотевици има. Вали да, събота е лошо време. Ивка беше много добра стратегически. Тя почти, в смисъл, нямаше някакви нито конфликти. Беше окей, гледаше, нали, да изравнява нещата, говореше си забавно, пускаше шеги. Тя спечели най-много. Ако се върнем примерно на едно време, примерно Ви Брадър, Коцто, що спечели Ви Брадър? Защото той не го е беше, не го бъркаше. Кумбата спечели също с, нали, естествено, той няма как да не спечелиш заради физически неща. Но Кумбата спечели, защото е high is life. В смисъл, не е правил тежки стратегии да мисли, защото пък за на каква цена, ако спечелиш, примерно, както примерно да кажем, Дидо миналата година беше спечелил къщата на инфлуенсър. Какво ще да стане? Щяха го съсипят. Те пари щяха да му станат, даже нямаше да му стигнат, за да се оправят. Да го наистина, аз много път постоянно се задавам такива въпроси. Аз ако влезе в къщата на инфлуенсърите, няма да правя интриги. Такива коалиции. Ма е само да влезеш и само да правиш интриги и коалиции. Кое е по-гадната интрига? Такава, примерно, да се съблечеш гол или да направиш коалиция? Защото в момента има даже някакво хаштаг възмездие за Моника, тя защо не беше в тъмницата? По принцип, да. И това трябва да обясниш. Тя защо не е в... Да. Защото трябваше снимаме 40 дни. Защото тъмницата, идеята е номинираните, защото миналата година имаше 1800 коментара. Номинираните, защо нямат никакъв шанс? Да. Защо изгонихте без да имат никакъв шанс да се спасят? Сега имат шанс да се спасят номинираните. Ма тия защо не ги изгонихте веднага? Нали сте казали, че ги гоним? Като отпадаш на битка, отпадаш. Да. Като отпадаш на номинации и отиваш в тъмницата. Яко. Така е по-яко, да. Защото реално ти на битката не се справил. Да. Никой не ти е виновен. И после като не се справиш битката в тъмницата, пак се тръгваш. А винаги ли? Или виж, сега то ще се разбере. Ще има още изненади. Интересно. Тоест, и обрати. Ще има ли обрати? И промени на правилата. Ние променяме в движение много неща за нещо, което мислим, че ще е интересно. Надяваме се, сигурно пак ще ни зададат по някое време за някое грешно решение, но... Те реално колко време седи в тъмницата един човек, докато се наложи вече да изчезне? Или пак ще се разбере? Ще се разбере. Не ще мога, не ни гледай така. Това е бокси. Да. Подари ми. Това е бокси. Ние ти подарихме вече едно. Не можем второ да ти подарим, нямаме такъв бюджет. Това е кутия подаръчна с над 150 преживявания. Ето така. Искаш ли преживяване? Да. Но какво ще имам? 150, над 150, избери си. Вау, ще си харесам. А също така, мога да спечеля билет за финал? Да, така е. Златен. Ако съм 100... Ако си 100, ако съм един от 100-те, които ще спечелят златен билет, ще отидеш. Ще отидеш. Много тъпо как. Не, да, супер е, да. Не, да. Много добра реклама. 100 човека ще спечелят билет за финала на Къщата на инфлуенсърите, който ще е абсолютно наживо в Арена София на 1 декември. И много хора даже не са разбрали, че тогава ще се определи победителя. Ние все още не знаем кой е победителя. Няма победителя. Знаем, че имаме финалисти. Може да гадаете кои са финалистите, може и това да е ликнато някъде, но победителя още не е ясен. А добре. Ние, защото нямаме ясен в сказка. Очаквайте в Арена Армеец, Арена София, 3 дена ще сидят на една кутия и ще гледаме. Да, не, няма да е такова. Събитие ще е шоу. Шоу, да. Шоу. Да. С изпълнения, с... А докато става битката, ще има песни, примерно? Или... Ще мога да ти кажа, Алпер, да. Чочев, Алпер, Алберто. Ага, ами, да кажа, всички си влезете, ще дойдат. Айде бе, 20 мета на Аз съм купил 1000 билета, идват избори.
че не раздам. Помниш ли, като бяхме купили 100 билета за скандал? Е, ви ги раздадохте? Да, е така. Да, но тогава бяха по 10 лева. Да, да, да. Така е, така е. Да, но пак сте имали 1000 лева. Да, двамата ги изтелихме. Кредит. Бахт, ви имате пари, момче. Абе, кажи. Не, да се върнем на това за лицемерието, защото, нали, има ли разлика между лицемерие и игра, защото, примерно, в покера ти пак мога да излъжеш, че нямаш карта, лицемерен ли си? Значи, миналата година, какво беше лицемерно? Примерно, ако си спомня, миналата година, съжалявам, че се връщам постоянно, просто много силен сезон се получи миналата и има доста неща, които се случиха. Примерно, лицемерно, когато Рон си там, Елеонор или какво беше, където хем правят скрита коалиция и обясняват, че няма нищо такова, в следващия момент това е лицемерно. Ми, то пак беше част от играта. Да, лицемерното да. При тях, ако има такова, е, че не го казваха на зрителите, да. На синхрони. Ето, това е. Обаче тая година сега, доколкото разбрах, те директно всички още, когато са тръгнали да правят коалицията, всички са разбрали. Еми, те го направиха много явно, така че да, разбрали се. Обаче пък тя почна и параноята. Това е смисъл, примерно момичето, където от TikTok, Весели беше, не. Венета. Тя излиза от банята и абе, тя видяха вина, ама чакаха да... По принцип, те не я чакаха, те си бяха там и не знаеха, че тя е в банята. Да, но да, в нейната глава тя излиза и те я причакват все едно. И затова те го малко го насилват, примерно като разкаже. Друго пресилено нещо, имаше Спас, който е разказал на всички, че те искат да ме правят звезда, а пък ние видяхме в Пловдив плаза, като бяха, те му казват, брате, ще направим реалити звезда, ти си топ участник, за всички реалитите мога да ходиш. В такъв смисъл беше, казаха, да. Позитивно. А не той... гласуви с нас и ще те направим, ще направим звезда. Те така малко го разбраха там, но той е затворена среда, няма как да видят. Ами както това, то, влез в партито или какво беше с това? Ми то не се разбира, че директна покана ти влизаш в коалицията и аз казвам окей. И това е такова, Спас според мен наистина не разбра, че го викат в коалицията. Той, но в буса не знаем какво е ставало. В буса не знаем какво е ставало, наистина. Голямата драма тази седмица беше между Ставрев и между Дани. Ти гледали, разбрали какво се случва? Видях, аз си готвят битка, доколкото разбрах. Да, ми сега е време, може би, да пуснем първото клип, че да си припомним събитията от тази седмица. Миш, ти искам само да видите как седи, хейтер, братле. Слушай, братле. Ама това е хейтерът. Това го прави за контент, бе. Това е за контент, бе. Не, бе, за контент. Е, мръсен селянин. Не дей да ми се обясняваш, защото си такъв селян дур, братле, че хората им писнава да те гледат още на втория епизод. Така че, моля ти се, така, взимай си там с твоя брат, защото гледам четирите коментари в Инстаграм, нали? Няма проблеми. Коментари в Инстаграм? Да, няма проблеми. Mind blown. Много ти знам устата на тебе, а си пълна жена, разбираш ли? Слушай, пълна жена, братленце. Нито един коментар не съм изстрелил никога. Е, пич. Мръсен измекяр. Ако обещаваме... Пред 2000 човека... Слушай, Сабре. Пред 2000 човека ти обещавам, че ако да вида, ще ти си пе тежко и ти го обещавам. Искам. Искаш да си правим едно в едно неща. Няче, слагай ръкавиците и чакам в залата, нямаш никакъв проблем. Ти си без ръкавиците! Нямаш никакъв проблем. Кой започна? Трябва да викнем Жоро Игнатов. По принцип... Ставър каза и мръсен селянин първо. Той тръгна малко по... Той почна. Той го провокира. Аз не знам, това е най-горе долу. Не, това е изрязък, да. Да, това е абсолютно на лайфа. Ами аз пак казвам, аз пак не искам да защитавам Дани, аз го познавам, той е много добро свясно момче, наистина. Но случая Ставрев ще вземе, всички ще стане на неговата страна. Що? Въпреки, че Ставрев... Също не е цвете за мирисане, да, не е цвете за мирисане, защото той почва да провокира и така нататък. Това, нали, да се бият вече, прекалено вече, това е... Да, той по принцип няма как, защото те са 25 кг разлика, то това не е... Защото аз си помислих дали мога да организираме нещо, ама няма как. Попречува е яко. Попречува е доста яко, но на много голяма разлика в килограмите имат. И годините? Да. Той е Ставрев на колко? 22-3. Сега по принцип тъпо е да се намесва брат му на Дани, защото той намеси брат му. Ти с брат, ти еди, какво си?
Веската въобще няма, не трябва да се включва в това нещо. Да, да, да. Чисто. Лично, лично напад. Въпреки че и Дани пък беше грешен миналия ден, защото в неговото видео той пък почна да го псува. Мисля, че в неговото видео. Да, да, нещо. Нищо лично, брата, ама ти си пи-пи-пи. Да, да. Да, то беше контра на неговото, да. Дето нищо лично, ама еди какво. По принцип, Дани, аз си го обяснявам така, Дани по принцип, защото той видя, че направи тъпи грешки. Видя, той загуби почва под краката, да. Си. В смисъл, видя, че и не знае какво да направи. И той трябва да се защити по някакъв начин. А пък понеже другите са в много добра позиция. В смисъл такъв, ти си интригант, ти си там правиш коалиции и такова. И той няма смисъл единствен, да. Начин да защити и да псува. Малко става като в училище, ако има едно лошо дете, което нещо се е провинило, и всичките го отгоре така го булейват. Да. И той става още по-лош. Той става злодей още повече. Той започва, добре, сега ще ви прибие, ще ви убия. Трябваше ли да се защити? Трябваше ли изобщо да се защити? По принцип, Дани има много страшна спортна злоба. В смисъл такъв, той много мрази да губи. Значи той има, прямо като се играе FIFA, сте играли FIFA, той сигурно около 15-20 джойстика ги е пръснал в земята. Мрази да губи. В случая той губи Дани. И той почва още повече да си вреди с това нещо. Даже аз и просто не е имало време да си говорим, аз наистина трябва да му кажа някакви работи. Какво ще му кажеш? Ето, кажи му сега, ние ще го излъчим като втърси се. Дани, ако ме гледаш, спри. С кое е някакъв алкохолик? Да. Защото той, сега приемно, това е също много грешно. Той съм го забелял. Това не той. Той си влиял. Той. В Плевен. Там е умой. Това съм го забелязал. Когато стане нещо, хората казват, приемно, той Дани направ на публиката. Нали, един вид. Хейтвайте ме, не ми пуха, еди, какво си. Зрителите са прави за всичко. Ако зрителите кажат, че ти ставаш, значи си супер. Ако зрителите кажат, че си виновен, аз чисто, ако съм на Дани на място, ще застана и ще кажа, наистина съжалявам, направих тъпа грешка. По принцип, директно, защото така почваш, първо, че дразниш повече хората, още повече ги изнервяш, нахъсваш ги, просто сгреших. Аудиторията не е такова. Но от друга страна пък, той си поддържа някакси вниманието към него по този начин. Пример давам с Анджела миналата година, всички много я хейтваха, обаче тя е от хората, които много избута и финансово успя да си рекламира бизнеса и като популярност доста доби, така че може би е, да. Не знам, образ. По принцип Дани е много свясно красиво момче, може да и направи да пробие OnlyFans. По принцип да, Дани направи си OnlyFans и снима една работа. Ще убие. Добре, ще го гледаме в дебата. От една страна ще бъдат Жоро и Дани, които ще говорят срещу Ставрев и Янков на точно тази тема лицемерие. А те да не се сбият? Няма. То няма как да стане по принцип. Не, но да си викат. Даже те бяха качили, Даня беше качил някакво видео с две кучета, между тях ограда и те и като се дърпа оградата. Аха, да, да. Може така да е ситуация, може да е натиснато само за конфликта, нали? Ще видим. Да, тя Венета го казва, това за контент ли е, нали? И тя се базика на Дани. Обаче на мен почва още повече интересно да ми става, защото... Че си интригант. Дани са... Не, хората обичат такива неща. Е, знам. Те пишат долу в коментарите, че... Не, ето шоу прави Дани. Да, това е шоу, но просто не трябва... Може би просто не трябваше да го направи толкова. Може би хората не намират разлика между шоуто и човека навън. Ама има и нещо друго. Крайна сметка всеки сам по себе си е различен. И не може всеки да бъде, ако пък всички искат, сега примерно аз ако влезя в ролята всички да ме харесват, не е много окей. В смисъл такъв, аз не правя интриги, защото със сигурност в трети сезон има хора, така които... Правиш. Какво? Ти така искаш ще те хареса. Да играеш, ако влезеш къща. Нормално е. Не, по принцип няма човек, който да не иска да го харесват. Аз съм убеден, че когато Дани, Веси, Жоро и всички, които са доставят, всички останали, те са влизали с намерението, надявали, да. Молейки се хората да ги харесат. Въпросът е обаче, че ако на Дани играта е такава до самия край на неговото участие, той няма какво да направи. В смисъл, той да се извини сега, това е да. Не, това е моето мнение. Сега наистина, по принцип ти си прав. В смисъл и ти си прав, че това е, това е негова позиция и той... Реално всеки възприема играта сам по себе си. Може би тук просто в интернет хората са по-чувствителни. Просто, де да знам бе човек, по-чувствителни са на тая тема. И
интриги, коалиции. Може би пък и си търсят на кой да се изкарат яда. Защото... защото в коментарите може. Винаги трябва да има някой лош. Защото иначе няма да стане... По принцип ще е яко в четвърти сезон да, да сложите публика. Да, и да пеем всички комбая около огъня. Да има ситком такова. Такива стоя около замъка. Излиза, излиза Яков с кафен сутри. Ай, ай, ай! Е, ситком, ситком. Да. Това ще е яко. Да, направи го ти. Яко добре, е, да. Ще го направя. Да, по-важната част за теб, предполагам. Колко соли с ревюто? Какво мислиш? За кое? За теб. Кое? За колко соли с ревюто от последния епизод? А, да, ти не си го гледал, това си го скипнал. Чакай, сигурно. Колко, за банските, да. За тена. Да. Какво за там? Коя най-ново ти хареса? И между другото, още тече гивауея. Вторник, може би, ще го изтеглим, за да е минала една седмица. Линк в описанието. По принцип, моята жена ползва този продукт и тя трябва да спечели. Верно ли? Не. Но ще да е яко. Ще да е яко, да. Това ще купим. А, включва ли се в гивауея? Кой? Жена ти? Жена. Ще й кажа. Кажи, има време. Да. Може да спечели. Представяш ли да спечелиш, е много смешно. Не е ужасно, това да. Ще не, бъде на гостинята. Коя беше... тя ще спечели. Коя беше любимата ти моделка? Яд ли те, че Веси не мина и тя? Ами... и Моник. Разбирам, разбирам. Добър отговор. Не знам за какво. Да. Мога да коментирам момчетата. Коментирай момчета. А, беше много смешно. Разбирам, разбирам. Ама виж, той е по-свободен. Ти коментирай. И не ми харесаха всички, между другото, от всички сезони. Сега пък това не знам как ще прозвучи. Обаче, от всички такива ревюта, Александър Гърдева има топ тялото. Не знам как, не знам. Това е това мнение. Това, трябва да има и такива мнения крайни, но... що крайни? Не знам. Ами, защото е такова малко... ако, като почне да се коментира такива женски черти, е лошо. Обаче... просто сега като си ги представя всички наредени, тя е победителката от двата сезона. А трябва да го направите по-рано миналата година, Веси да участва в това нещо. Веси, Веси, Веси. Тя май участваш. Тя първият участник, който напусна. Да, да, ама... Веси, нали? Тя не, тя беше напуснала, да, да. Нямаше как. А що ли го правите с момчета това нещо? Защото таргет групата на продукта не са предимно момчета. Защото не е лицеприятно. Що? Азов да го видиш. Добре, е сега като влезе четвърти сезон ще го направим с тебе. Няма да влезе. Значи, не знам дали хората имат претенции към вас, но аз ще имам, да не се съвличам гол. Еди, какво си? Да имам бутилка уиски всяка вечер, цигари, коли. Да имам футюел. Само канапе. А случвало ли се досега? Не мога да си снимам предаването. А случвало ли се някой да ви поиска наистина нещо такова? Да, имаше една участка, която поиска неограничено количество цигари. Е, не, не, той за някакви такива странни неща. За странни неща. Странни, странни. Един участник поиска Айриан за язвата му. Да. Е, това... примерно. Това... ама то си е здравословни да, неща. Да, да, да. Окей. Ама ти, да, от този разговор, нали го водихме при теб, абсолютно същи. Да, ни го изрязахме, защото беше... как го, има го? Има го, има го. Те ли беше? Не си гледа епизода, бе. Ще им пох. Той казал, гъмза, изрежи го това. Не, гъмза. Не, хубав епизод, гледайте го. Добре. Вики рева. Вики плака. Вчера, този ден. Защото се описва Вики рева, рева, да. Да, въпросът е защо плаче Вики. Какво я натъжава? Липсата на Дани ли е? Или самата обстановка? Или това, че Янков малко я понатисна и е тегаво? Според мен, първо да кажем там, че те са, нали, простолюдие и инфуенсъри. Да. Тя е простолюдие. Не, тя е инфуенсъри. Чакай, коя Вези? Вики бе. А, Вики... Вики реве, на... че Веси е ясно, що да, реве. Да, чакай, да, да, Вики. Ми аз, Вики, не разбрах защо плачеш реално. Аз наистина не разбрах. Да, именно за това да го обсъдим. Аз според мен плаче за Дани. Има втора любовна игра в къщата. Според мен, да. Защото ако се замислиш, Дани прилича на един друг ютубър, който тя е била с него. На Апер? Не, с... как се кажеш? Тайланец. Прилича ли? Прилича ли? Въобще не прилича. Еми, високи са и двамата. И телосложението им е еднакво. Не знам защо е плакала. Защо е плакала според вас? Тя на синхрон каза, че нещо ни е приятно в момента да стои в къщата.
може би всичките тия коалиции и изхода на това и... Може да плаче, защото е избрала губещата в момента страна. Това ще бе Янков. Янков, значи Дани и Веси отидоха в тъмницата, Янков на секундата почна да я натиска. Аре, не искам, сутринта на следващия ден. Обаче на мен беше много такова неудобно да ги гледам, защото на Вики ни е приятно, пък Янков натиска, там е някакво такова. Ама тя не се дърпаше те да се дърпа. Ема не се дърпа, може би, защото неудобно, то стоиш като, не да знам. Аз ако съм, ако съм жена и някой грозен, дето не ми харесва, ще го отблъсна. Ами не е случая, според мен тях има симпатия към Янков, ако не го издърпват, не го отблъсна. Аха. Може би по тази гледна точка. Може пък да си иска да си запази добри отношения с него, за да... Може не... да е стратегия, да. Може, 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 може. Много, много заплетено стана. Да ми кажеш, казваш може, да. Наистина, ама не, наистина много неща, много заплетено стана. Да, защо да, реве, да. Вики, трябва да я питаме. Плачи, рева, пишете, пишете в коментарите според вас защо рева. Да. Що ревеш? Що ревеш? А Веси, що реве? Веси... Защото е в тъмницата, и е гадно и тегаво. И знае, че са направили грешки, може би, не знам. Може, може. Между другото, това, което хората... Някой беше написал, че в тъмницата е по-свет, отколкото в къщата. Беше много смешно, защото ние го видяхме също на първия ден и след това сложихме това червено-зеленото осветление и си стана като тъмница. То те още не са стигнали до това, обаче на следващия ден, следващия епизод ще се види. А ще има ли секс в тъмницата? Не се знае. Ще е тъмно, няма да се види, но ще чуе. Защото това да прекараш е сега случая, както те са двамата. Ма ти Дани го таковаш като някакъв секс маняк. Вижда момиче. Добре, дека да кажем, кои от мъжете в къщата биха правили секс, ако могат да правят Дани. Секс? Дани, Янков и футболиста. Според мен. Кой друг? Кое момче от къщата няма да прави секс, ако може? Гоцето. Не е вярно. Ако е мъж... Той сигурно е най-сексуален. Да. Как се казваше колега и ютубър, който е изключително голям, с половин милион абонати? Shadow Hex. Той няма да прави секс в къщата. Няма да прави секс, че го видят ли? Ако може, пак няма да прави секс. Той е прекалено добро момче. Азов 100% ще прави. Той няма да може. Той няма го вдигне. Oh. Да го поговорим за Азов малко. Ама няма, е сега след малко. Добре, защото аз се базикам, искам хората да разберат защо. Добре, ай кажи за Азов. Какво те дразни Азов? Не ме дразни. Добре, мерси. Сега, след това ревю, където колко соли с продуктите, Мария спечели с най-много точки и си избра Янков. Което беше много странно. Аз не разбрах защо избра Янков. И малко напукна Валерия според мен. Не според мен, тя си го каза. И още повече, освен това, и за шоуто, може би. А що не избра Ставрев? Те нали са така? Да, те нямат... Янков, какво общо има с... А може пък да иска да се сближи с него. Коалиционно нещо. Може да иска да се сближи с него. Защото тя реално какво ще спечели, ако ядоса Валерия, създаде някакви интриги там, нещо между тях. Що ядоса? Ами, според мен имат симпатия или... Нали Валерия не ревнува? Да. Или както казва Янков Варелия. Според мен. То винаги се лечи, когато една жена харесва един мъж или обратното. Нещо харесване, диспират. Харесване, ама ревнуването е друго. Според мен има симпатии, сексуални и така... Кой? Янков и Валерия. И от двете страни? И от двете страни. И от... Добре, но нещо ги спира. И вчера разбрах, нали той си го каза, имаме нещо общо. Да, което... да видим видеото направо, защото то е... за това. Ай на здраве! Верно ме дразниш обаче. Верно ме? Да, верно. Я чака, излезам. Излен, кажи. Еми, казвам го, ето, дразниш ме. Защо? Защото ме дразниш. С кое? Айде, тръй. Не бе, с кое, чакай. Сета, айде. Не бе, чакай. Аре бе, човек, усти ме намира. Не. Чакай, не, не може. Може. С кое? Не бе, айде, айде. Не бе, това прозвуча сериозно. Ами, то е сериозно. Ама с кое? Има ли смисъл, че кам? Да. Какво значение има? Ай, кажи ми. Не искам да ти кам тук. А къде ще ли кажеш? Ти май си криво гледа, не аз. Не, не, не. Това вече го направих, не е интересно, виж дори не се смее. Не си интересно, тръгвай си при Цецо, а? Не бе, кажи ми с което дразна. Няма значение, айде. Има, не бе, цигари. Не. Айде, хом, просим цигари, добре. Не бе, ще ни даде цигари, ако ми каже защо. Познава ли се лично? Не. Преди да влезем в къща. А знаехме ли един за друг? Да. Откъде?
Това не трябва да го казва онлайн. Нали си правиш неинтересна? Добре, от един човек. Да бе, то е ясно, че от един човек. Айде, трей. А, това ли е? Не бе, сета, айде, трей. Чакай, за това ли те дразна? Не. Ами тогава защо? Да, заради това е. Тогава защо? Какво защо? Ма не мога да се хвана, бе. Бе, не трябва да сващаш семията, айде, взимай чест. Между мен и Янков няма как да се получи каквото и да било, защото има фактори от външния свят, именно един наш общ познат. И този фактор не позволява това нещо да се случи. Не е окей. По принцип, не е окей, ако е най-добрия приятел на Янков. Който е? Той се казва. Не знаем. За кумбата ли говориш? А, така ще кажеш. Да, верно. Аз се чудя. Забавни. Аз се чудя. Трябва да правите комедийно шоу. Да. Да. Според мен, защото аз четох коментарите, беше много интересно. Не знам, що свързаха на Янков бившата му жена, че те да са познали. Не знам. На Янков бившата жена си познава с Валерия. Да, и оттам да не е могло. Имаше го в коментарите. Което е много странно. Имаше и коментари, които бяха доста плашещи, защото знаеха много интересни. Ами, тя жена му еди какво си, ма те еди какво си, ама тя има вече и тя има деца от други мъже. Те хората проверяват абсолютно всичко. За всички участници всичко проверяват. Да, което е много такова... Крипи. Малко е крипи на моменти. Всичко знаят вече за всеки, че включително за техни хора, роднини, приятели, бивши. Той сега приключва тази романтична история, така ли? Не, няма да приключи според мен. Според мен има, според мен Валерия, аз си го кажа директно, Валерия е спала с някой или е имала бивши или нещо и има нещо с Янков. И двамата се харесват, ама не могат да се имат, защото да ни обидят третия човек. Убеден съм, че е това. А ако не е това, съжалявам, наистина. Но има нещо... Да, може, може. Не може, има нещо, което... Има нещо, което си между тях. Реални ли са им чувствата или е само такова малко, защото те само се заиграват, играят? Според мен имат симпатия сега. В крайна сметка... Вижте, ако малко се поедоса... Янков е... Да. А, Янков е... Ми го прие, да, ама той Янков е от този тип хора, където са шигаджи и когато каже нещо сериозно, не може да разбереш дали са базика или не. И то се вижда в очите му, че иска да каже тъпо му е нещо, му е тъпо, не му е окей. Okay. Да. Явно той... Въпреки, че той го сега си подкара Виктория и... Абе, кара си наред. Той може би я подкара, за да ревнува Валерия, защото пък тя Ставрев там си да играе. И после, когато той пък преди това, малко преди това в този клип, нали, той почна... Дали беше скетч, не разбрах много, не, ама за Коцето, за ония, за третия, четвъртия Ставрев, според мен той го каза сериозно, че Валерия е направила нещо. Няма лошо. Ако се харесват младите, въпросът е, че има нещо, което ги спира. И въпросът е какво е то. Въпросът е дали ще разберем нататък. А ще се разбере ли? Не знам. Може да ги... Ако не се разбере в предаването, ще се разбере тук на подкаст. Яко. Но вие знаете. Не. Ми интересно ми е на мене. Не знам какво се случва. Много... Имате информация, която ние не знаем. Нормалните хора. Виж какъв е психолог. Не, наистина много, аз, на мен ми е много любопитно. Е, интригант такъв. На мен ми е много любопитна психологията, по принцип хората как мислят и как... Не сте ли си задавали въпрос? Примерно то, що се държи така сега? Е, много ясно. И искаш да го разбереш? Да. И аз се опитвам всички да ги разбера. Еми ще... Абе, ще се разбере, бе, може би нататък. О, ес, нямам търпение. Кажете ми сега, ще ми кажете къде се приключим. Да. Yes. Аз ще ви кажа в коментарите. О, ми добре, що ми искаш да анализираш всички? Сега е твой момент. За всеки го по нещо. Да, почнем с кое? Почваме с Валерия. Валерия. Ергенът. Добре, мерси. Мария. Валерия. Тя... Тя е малко прилича на Дара. Много добра психологична анализа. Какво да кажа за, по принцип за Валерия точно, защото аз вчера, докато да, такъв си мислех, като ме питат и за Валерия, наистина не знам какво мога да кажа. В смисъл, момичето си има нейни начин на игра, амбициозна и супер, но което е хубаво. Какъв е начин на игра? Ами, в случая, точно това, което по принцип за мен трябва да се прави, човек да се забавлява и да не се опитва, поне в началото, да прави
интриги или да създава конфликти. Въпреки че тя си е хард малко, аз я виждам. Тя е малко силен. По принцип, слабите мъже се страхуват от жени като тях, като нея. Защото тя е малко хард според мен. И ако ти е жена, горко ти. Бате, аз съм бахти психолог. Според мен хората ги отличават. Само истини, само истини. Не е ли така? Не знам, не ми е жена. Имате ли информация, която знаете и не искате да не кажете? Всичко знаем. Не, но Валерия, според мен, те виждам и в коментарите, те много си я харесват повечето хора. А Валерия в Ергена, Валерия в къщата? Ергенът не съм го гледал, не можа да го издържа много. Видях, че чух, че имало проникване, ама имало ли, нямало ли, вече там си е тяхна работа. Ама Ергенът, човек. Те влизат за рейтинга. Никой според мен не е влязал там заради тоя галоща. Еми да, ама то... Виж, е сравни да. Янков с Ергенът 3. Бате... Къде Янков е много Къде е Янков, къде е Ергенът 3? Наистина, Янков е много симпатично момче, чувство за хумор. Работлив. Голяма паламарка. Ти отде знаеш? Знам. Имаш ли информация, която ние не знаем? Да. Но да, Валерия според мен ще е, по принцип ще е много яко да тръгне любов от къщата на инфлуенсърите. Имаме бебе даже, каква е любов? Сандев и Стела ли? Да. Тя е зародиш от преди това. Зародиш, ама се разпали пак. То, реално те не са имали бебе, защото тия неща, които трябва да се случат, Стела ги е яла. А имаш психолог, глупаш ли в сезон 3 мастурбатори? Тия неща, дето трябваше да се случат. Стела ги е яла. Нека да обсъдим. Ами сигурно си имал. Ние да ги гледаме в туалетите. Смешно е, просто смешно. Добре. Като се пусне душа със сигурност. То си чува. Не се чува, шегувам се. Добре. Ама за момчетата съм сигурен, че е имал, обаче за момичетата... Той имаше вани, между другото, в това. В на ползвата? Баните и може там да си... С такива. Как си кажа? Пиан? Не, балончета. И масажорчета. Стига. Но да е имал. А има ли време, в което ти трябва да седиш в банята? Не. Е, просто те се разбират. А сега няма да седиш 4 часа. Те ще изгонят, защото... Ама тя е само една. Две бани са. Една стая. Дай на долния етаж имаш още една. Да. Но аз ако седя 4 часа... А дали ще се притесни? Там, че долу е туалетна. Горе да, долу са баните. Долу. Дали не се притесниме? Да. Сеня е тази за тебе. Ще кажем, къде е това, бе? Къде е това? Що брошката му е спряла? Мога да съм припаднал. Еми, един по-малко. Джет. Супер. Да. Няма мисим игра. Без не прави в тъмницата. Да, така. Добре. За Кико, какво мислиш? Кико маняк. Вчера му гледах визитката, да съм сигурен точно какво беше при него. Ми, той си е, той, според мен, той ще е на сезон, като в този сезон ще е човека шигаджи или човека с добрите изказвания, в смисъл за тапките. Да не играли се? Да. Ами, това е много смешно по принцип. Много смешно, имаше 40 000 лайка в TikTok. Да, наистина е много смешно. И той самия като образ си е такъв малко, нали, с дълга косица, такъв. Но според мен добро момче. Като в живота е много добро момче. Поздравявам. Моля? Винаги поздравява, добро момче. Да, наистина, според мен поздравява. Кико маняк. Не знам защо е маняк, но той си изглежда на маняк. Като роля в къщата не знам как ще се справи. Според мен ще стигне до по-напред, защото чисто физически според мен ще се справи добре на игрите. Социалната игра, според мен, много добре е в момента върви. Еми, то обърна цялата каруца. Да. Каза се. Да, каза се. Да, и пак... Стратегически даже и той е от топ хората, защото успя да хване... То това е там да хванеш кой е, дето ти казваш да не те предаде, кой ти е по-приятел и с него да го убедиш да... Защото Дани, Веси и Жоро не можаха да убедят Ставрев. Ами то ето оттам идва. Азов е приятел с Кико Маняк, а пък тръгат да правят коалиция само с Азов. Он, нали, Кико да, не иска да. Всъщност. И случай Азов го губиш по един друг начин. Да. А те реално, що те двамата не се съберат, създадат тяхна сбирка. Нали, кръгче такова.
По принцип от 14-15 човека две коалиции е най-тъпото нещо, което мога да правиш. Две големи коалиции. Това е много тъпо. Това са ти поне... Събираш си най-близките. Примерно аз, ако съм в къщата и сме примерно ние тримата и аз ви познавам, ще направя с вас тримата. Те да се направят 3-4 човека, другите 3-4 човека. Да, ма така е несигурно. Така имаш 3 гласа. Да, но 100% сигурен, че няма да има предателство. Еми да, ма то не е ефективна коалиция. Защото ако по случайност 4-ма гласуват за тебе, пък ние сме стреляли 3 гласа на някой друг. Може да стане много готино, когато примерно има, ако има 3 коалиции, примерно, едната да е да се мъчи да се търгува с нея. Примерно, за две цигари. Да, влез при вас. Това ще е много яко, ако почне наистина да има цигарите да станат валута. Случва се. Затвора. Да, случва се, да. Ми по принцип коцето да. Подстригваше за една цигара. Това му беше валута. Тяхното. Добре, Моника. Моника беше момиче, дето се съблече. Да. Ами аз даже ходих в канала на Перси, точно този епизод гледахме целия. Ами да ти кажа, аз гледах и това. Гледах ви дебата. Аз съм по-скоро към тогава в дебата беше Тоджаров и Неделчо. Да. Съм по-склонен към тях, защото момичето в крайна сметка то се вижда, че тя... Когато не знаеш как да седиш пред камера, когато нямаш този опит, понякога мога да кажеш големи глупости. Даже и аз мога сега да съм казал някакви глупости. Аз представи да имаш камера 24/7. Само за Стела каза какво е правила, не знам дали е глупост. Това е шега. Искам да кажа, че Стела и Сандев, благодарение на мен, те направиха агенцията за дечица, дето направих. Там. Ева. Да. Учетли ли се всеки месец? Не. А трябва, Стела. Те са много готини. Стела ще ми схване шегата. Добре. Надявам се. Ще кажа. Ние това ще го изрежем. Да. Бов, глупак такъв, какво говориш, бе? Може да изрежеш ти голяма част от видеото. Значи, преди да излезе това видео... Може само да... Зазов да оставим нещата. Да, само. Да. Моника, според мен, понякога хората не знаят как да реагират в ситуация. Аз, ако тя е моя дъщеря, аз ще се побъркам. В смисъл, това по принцип не е окей. Както и сплюването в устата. Сега Янков много го уважавам, даже сме комшии в студията ни, където работим и се засичаме често, но примерно да плюеш в устата на някой за една цигара или там какво беше, е тъпо. Но не го бърка. Еми, него не го бърка. Но чисто като да, ниво да. На, не да знам, то на даже... смешка. Тъпо е, брат, тъпо е. И, но пък в крайна сметка момичето се съгласило. Се съгласи, съблече се за шотове. Което по принцип гледах дебата, приятеля, и окей с това. Значи, може да правим момичето, каквото си иска. Антонио, разбрахме, че няма да изчупи зъбите. Супер. Всичко е наред. Не се знае, ако се засечат, примерно. Аз само да ви питам, защото изпуснах. Антонио къде е? Антонио отиде на участие. А-а-а. Просто, нали, знаеш, че епизодите ни един ден са 2-3 епизода да. И изглежда се едно го няма... Да, от 2 седмици. А той изпусна всичко. Да. Той изпусна... Той изпусна коалиции, муалиции. Ма не, той и да беше вкъща, пак не ги разбираше нещата и да. Не разбираше тия задколисните неща, защото той е такъв, дето е мега чил, дошъл да се забавлява, дреме му. Ами тук това трябва да е къщата на инфлуенсърите. Ако се спомним сезон едно... Еми, то ще е само лигня тогава и няма да... Така е. Но просто да влезят в... Ето, ако върнем миналата година, това нещо се случи, ама малко по-късен етап. Да, и първите епизоди бяха прашки, смешки, гласът на къщата. Ние... Какво беше? На Малина и Азис песента. На Глория и... Да. Ние сме... Какво беше песента? Не сме безгрешни, да. Но истински. Но истински. Като запееха и направо си бие главата. Ей, да, много забавен сезон. Не, между беше. Другото, това, че почнаха рано коалициите, може да е гадно, обаче има още много неща, които се случват напред в сезона. Обрати, всякакви... Абе, много неща има. Със сигурност с, има... Е, това е якото. Миналата... Повече неща случили да. Се, отколкото миналата година. Миналата година, точно това, според мен, много го направи много силен сезон. Обрата. Дали, коалицията, брата, което, значи, те първо очакваме. Да, много е яко. Да, ние сме на 9-ти епизод. А колко ще са? 36. Не са ли малко?
Кой бе? 36 епизода само. От 30 дена. 20-40 час. Айде направим 80 епизода. Ай. Между другото, материал за 200. Ако са по 30 минути епизодите. Аха. Даниел. Ти си казвал. Даниел. Да, но... един съвет му дай в камерата. Ами аз му казах. Той е просто наистина, той е наистина много свясно добро момче. Но когато си във формат, показваш друго или според мен не, може да е недоразбран. Аз така го виждам. Аз лично мен не ме дразни. В смисъл аз такъв, аз съм окей да правя каквото искат. В смисъл мен не ме дразни. Аз съм съгласен с всеки да правя каквото си иска. Тъпо ми е, че получава хейта. Предпочитах да е любимеца на къщата, а не да е противния на къщата, защото наистина така стана в момента. И се надявам след това да, ако въобще продължи в къщата, да покаже поне нали, някак си малко да хората да го отковат. Може да има някаква арка на персонажа, не се знае. Може, дано. Надявам се, той е добро момче. Спасчо. Той е според мен детето на това, на къщата. Ми той е такъв, аз го виждам, дали шигаджия опит, влиза там, отива там, ако прямо му кажат коалиция, той ще влезе, в смисъл той е такова някакво... Аганце. Аганце, да. Той е душичката на... Пак аганце, на Чоле реакцията там му казаха, че е аганце. Така ли? Да. Аз не съм гледал. Да, защото... Защото всички момичета там му се кефеха в реакцията, които са Ронси и Павлина, да. И казаха, о, той е агънце, много е готин, ма. Пак агънце го. Значи той е агнешко. Аз се запознах с него. Младо агнешко. Там, когато тази среща, която ви разказах, даже се запознах с него, говорихме, даже 10-15 минути си говорихме. Искаше да му подпиша декларация да ходим в аптека. Като аз отказах, разбира се, защото не ходих. Но наистина добро свясно момченце и той. Наистина виждам, че той е още на тази възраст, където е наивно хубаво. В смисъл такъв, не си обременен от някакви гадни неща, от предателство според мен, от разочарование и просто си наивно добър и гледаш на живота малко по-розово. Той имаше назидателен глас от Коцто, който го посъветва да си изгради идентичност, да не копира другите. Но той е малък. Аз ако съм на неговите години, даже ще съм по-голям бот, защото аз тогава ядях още пръст от фикуса. Наистина, той се напред. Чакай, ти си спрял. Кое? Не ядеш. Ама то не трябва ли? Аз само почнах на ребарца. Фикуса го спря. Но той е малък, той ще се научи момчето. Не може да го виниш за нещо, че той е... Това нещо се учи с времето. Аз даже не знам дали съм напитал, научихте ли се да казвате не. Нали? Не. Това е много трудно да кажеш не понякога. За кое бе? Ами, примерно, ще направиш нещо и примерно знаеш, че не е окей за теб. Не. Да, ама понякога е трудно да кажеш не. Защо бе? Мен ми е много лесно. На мен ми е трудно. На мен ми е трудно. Уча се. Не ти е в полза, в смисъл, не че всичко, което правиш, трябва да ти е в полза, нали, трябва и от същата страна, ама... Ето, днеска съм тук. Не. Да, той не е искал. Не е искал, да. Ми и ние не искахме, ама... пълните. Да, какво да правим? 20 000 гледания, супер. Да си гледа, колко гледа има? Нашия има 50. На четвърто място ми е. О, добре. Криско е пред нас. Той е след вас. Шматка. Той е от Гавро. Е, койка? Алекса. Аз се чуя, ти що тренираш с Стратимира, не тренираш с нея като личен тренер. Защото тя тренира момичета. А, да. Ма той не ми е личен тренер Стратимира. Така ли? Да. Аз нямам личен тренер. Той спи от тях и му готви се тренира против ми неща. Много не видях до момента, когато съм гледал, не съм видял много за нея и много и не знам. Само знам, че е треньор и че казва във визитката, че ако че и пада бързо, нали, пали, какво беше казал. Да. И тя не пали. Не съм го видял да пали. Тоест тя е един от тези персонажи, за които говорихме. Да, Томаси.
Ами според мен тя не е така, сега не знам понякога тия визитки дали те си ги казват или понякога, нали, чисто... Ей, ай всичкото. Да. Но не ми изглежда на човек, който би запалил яко моторетката и би почнал да крещи на всички, навсякъде и да удари по масата, така е майната ви на всичките. Не ми изглежда на такъв човек. И тя изглежда душица. Не знам. Виж, кайте. Имате ли информация, която ние не знаем? Имаме, да. 80 терабайта. Ама и тя има същия проблем, който аз имам. Алекса, да, Алекса, не. Алекса, Алпер, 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 Алпер. Алберто. Алберто ми е много Алберто. Бил. Аз бих ти викал Алберто. Алберто? Алберто. Ми какво? Да, звучи яко. Алпер. Алпер. Шадоу Хекс. Шадоу Хекс. Милия, май не мое мястото. Все още там. Що? Ами той и във визит, като го каза, той пред чужда камера не е свикнал, не е бил. То се и вижда. Той е много такъв, много добро момче и той е свитичък. Което няма нищо лошо, даже е много хубава черта. Човек в крайна сметка всеки е различен. Да, той няма много екранно време и неговите почитатели постоянно ни казват «Що няма, що няма, що не го показвате?» То просто, де да знам, не влиза в някои от сюжетните линии. Говори ли се с някой с нещо? Е, говори се, да, не мълчи с хората, но той е просто някакви общи приказки или пък седи и монтира на компютър, защото той си казва там от 6 години и един ден не е пропускал. Но пък активно се включва в тия коалиционните разговори. Ами той не се, аз сега да не искам да се повтарям, защото вече 10 пъти казах за всеки един, че е добър човек. Аз не мога да знам дали всички са добри. Ама той наистина си е такъв едно свитър, приятно момче, с където според мен аз мога много какво да си кажа с него. Но е миличек. Ами ще си говорим най-вече за YouTube, за това има ли смисъл всеки ден да качваш. Ако ти кажеш да. Еми аз не виждам смисъл. Еми не, аз любо гледах тук при вас. И наистина след това, нали, когато си говорихте за него, сега резултатите, той качва всеки ден, но няма такъв толкова много гледане спрямо. Ако примерно се потрудиш да направиш едно видео в седмицата, което да е по-вау. Едно по-вау видео прави колкото 7 видеа, така? Да, според мен. Да. Според мен така. Но ще разберем сега следващата седмица при вас. 5 да, видеа. Да, между другото, това ще ни е много голям тест, защото искаме да пускаме някои предавания добре. Обаче разликата при вас е, че видеята, които вие качвате, те не ги правите така. Те са. Ми, да, ама и той не ги прави. Да, той играе. В смисъл, не че е по-малко като труд и като качество, просто е еднотипно. Айде, така го. Имай предвид, че той имаше период, в който всеки ден, всяко видео правеше по 80-90 хиляди гледания. Имаше го това, аз си спомням. Тоест, да не е работило това за него. Може би в момента е в такъв някакъв... самия гейминг. Да. Обаче, наистина имаше една-две години, в които, когато качеше всеки ден 80-90 хиляди човека гледаха и натрупваха се и още. Ще ви дам пример. Четох коментарите под нашето видео в моя канал, че имаше хора, които написаха ние израснахме с вас двамата. И имаше и в неговата визитка на Shadow Hex, той казва, да. Има много хора, които са израснали с мен. Обаче разликата между вас и него е, че вие не продължавате да правите играч, какво става, какво беше там... Хей Колев и там гейминг или да играете FIFA или там на стадиона. Ви се променихте, вие израснахте, но и аудиторията израсна с вас. И е нормално тази аудитория, която се е израснала с вас, тя затова продължава да ви гледа, защото вие пораснахте с тях. При тебе гледат много... Твоята аудитория е малко по-голяма. По-голяма е. Имаме 6 кандидатури за монтажисти от последните 2 дни. Защото казахме, че не имаме нужда от екип. Да. Ами при мен, аз пуснах 60 кандидатстваха при мен. Браво, бе! Вземам стажанти. Аха, на ефтината. Не, ще ги науча. Моя монтажист, най-добрият монтажист, 2 години постоянно учене. Яко. Ама аз, знаете каква е моята идея? Сега не знам дали хората ги интересува, но идеята е да направя общност. Аз гледах Димитър Рачков, слагам една скоба, той казва, трябва да има училище за сценаристи или там, където да има общност, където да създава сценаристи, да станат добри. България, знаеме, няма добри сценаристи. И да, понеже има една дупка в при монтажистите, знам, че много не е трудно. С който да съм говорил креатор, много му е трудно с монтажистите. Да създадем нещо, което е за тях като атмосфера. Даже ето сега всички тия, които ако евентуално взема стажанти, 8 човека съм избрал,
ще ги науча, ако вие може да им дадете работа, която аз евентуално няма да мога на 8-те. Ние не мога да ги, не мога ги заринем. Те не мога да излизат от това. Да, ма ще е яко, защото по този начин пък те ще ви помагат на вас. И, те, и аз ще им дам работа. И утре, когато им кажа, пичове вече ми трябва, и те ще напуснат една. И другото, което ще крадат, ще са информатори. Да, да, да. Платени. Добре, за Веси, какво мислиш? Веси на тъмницата. На тъмницата. Също се запознах с нея, говорих с нея. Ти с кой си се запознал, бе? Ами, ще стигнем до тях. А. Но те не, просто бяхме 10 човека. А? Аз, Перси и 10 човека от къщата. Бри. И просто така се случи, че просто поговорихме. Мисля, аз въобще даже не, не сме говорили толкова за къщата. Ме интересува. Веси, знам, че тя работи в казино. Mm. И май продължава още даже да работи, не съм сигурен. Моделства. Според мен тя... не знам дали тя ще съжалява, че е била. Или ще се гордее, че е била. Много ми е интересно да знам сега. Ами, защото тя не е инфлуенсър, но пък същевременно... Ако се загледаме в Инстаграм инфлуенсърите, има много такива, които са просто красиви и имат много последователи. И според мен тя ще направи доста последователи. Те може да я хейтват, но при жените някак се минава по... леко, отколкото при Дани. При Дани. Според мен Дани... защото Дани сега прямо може да се сбият при вас на дебата други ден. Да, Ставрев може да познава стари мутри, които те пак ще го бият после, дали... да познава млади мутри. Да, пък Веси няма да я бие никой. Да. Да се надяваме. Жор. Жорката. Жорката... И с него се познах, хване да говоря. Жорката го познавам преди това. Жорката е, има много добро чувство за, за хумор. Обаче той е много влязъл във филма. Аз забелязвам, това го има и в Игри на волята. Като влезят и те в брутално на един филм. Mm. В смисъл, те буквално толкова влизат в тия игри, човек, че те само в главата им е стратегии, стратегии, там, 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 там. И според мен, Жоро, тая година много ще натисне с... Ето, виж, първите номинации, деца, даже той според мен, той е в зародиша на цялото нещо. Не е Дани и Веси. Измъкнали се безнаказано. Той си крутуваше, каза там, номинирам това, так, мълчи, так, так. Включително там, където обвинява Дани за това, че той е искал да каже, нали, преди да почнат номинацията, Янков, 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 той Жоро го каза. Да, да. И пак Дани му го набиха. Защото е най-шумния. Да, да. А пък Жорката е много хитър. Ако се спомняме, той даже в Игри на волята избра храна там да еде всеки ден, когато ще имаше. Долу са си му предложили нещо такова, отбора или той. Кое по... поза хейт. Това да избереш храна, да ядеш пред всички или да правиш коалиции в игра? Защото аз си мисля, че да правиш коалиции в игра, хората по-зле го приемат от това да ядеш пред всички. Защото това е като добър ядеш, въпрос. Еми да, то е гладно момчето да, да се яде. Да, не, то е нормално сега. Нека, нали, нали, другите го хейтват, обаче има и хора, които... Ми евала, и аз така бих направил. Много ясно ще ядеш, като си гладен. А като направиш коалиция, ай, лицемер, гнусен манипулатор. Ама, ние си говорихме преди да почнем, много хубаво го казахте. И в телевизията има, и там има хейт за коалиции, обаче няма коментари, няма коментари под да. Самото излъчване. Да. И това е. Ами да, ама тук винаги... А пак са, ако се върнем в историята на реалити преданията, всички харесват тия, които са защитавали, когато са били атакувани, или когато се забавляват. Да. Кумбата е много добър пример. Той получи цялата любов, ако ще на цялата аудитория, просто защото той беше крутуваше, беше спокойно, изведнъж всички го нападнаха в коалицията. Да. Тогава успя се защити, победи ги, спечели и хората са, а и в същото време той е душица по човек. То в абсолютно всяко предаване има коалиции, дори в Ергена тази година имаше коалиции. Имах коалиции. Те си бяха по групички така и си се мразеха там и си правиха. Ами то е нормално. Аз да? Сега, като стигнем до Азов, имам нещо, което много искам да кажа. Е, последене. Да, последене, за накрая. Това ще сега е Ставрев. Ставрев. И с него се запознах. той е вратар. Много ми кефи как всеки път, като кажем име, първо казвам някакво факта от да, визитката. Да, той е вратар. Да, той повече... Ами не, аз чисто да гледам да си съсетя точно да, да. Вратарче. Футболистите по принцип са си малко по, как да кажа,
По-чувствителни. По-чувствителни. А, чувствителни? Ами не, те са някак си, как да кажа, примерно аз когато съм тренирал футбол, съм някак си... Чувствителен. Ами не, по... как да кажа, по... Емоционален. Емоционален, но и по-гъвкави малко. Той според мен много ще е така малко. Ще лавира. Ще лавира според мен. От един е от другия лагер. Ами според мен, сега не съм сигурен чисто дали ще има продължават коалиции и така нататък, какво ще се случва, много ми е интересно. В края на епизода, в който свършиха, нали, номинациите, Цонев каза, до тук са коалициите, няма повече да нали, към Вики, Коцето и Васето каза, да не си мислите, че сега един по един ваш ви гоним. До тук сме с тия неща, спокойно, нали? Това така че може би коалициите свършат. То няма как да стане. Няма как да стане, то ще дойде гласуване след някакво време. То няма как да стане. Ми, пак аз казвам каквото казаха. Да. Според мен пак ще са... И... Защото той, Ставрев, аз го видях в началото. Нали, там малко го превъртях точно самата началото, там където е. Но той отиде, какво става, разкажете ми, дайте тук ли да влезят. Защото той не е сигурен кои са силните на къщата. Защото в една общност винаги има едни, които изпъкват. Примерно Коцето, първият ден, или поне това, което видях, той веднага так малко се опита да е малко отгоре. Нали, на Антонио му пуска коментари и на такова. Нали, малко се усеща начина му да доминира върху останалите индивиди. Как се радваш, че казвам добра дума. Индивиди. Много смешно. Ами смешно е. Защото коментираме хората като бройлери такова. А как азът предизвиква егото у индивид като Коцето? Да. Като един... Ставрев, вчера това ми го забелязах в епизода. Янков казва нещо и Ставрев... Смисъл, той... Емо просто не си да е забавно. Не, може. Не, просто това забелязах. И си кажеш, че е подвластен. Ами просто Янков, ако трябва от двамата, според мен, Янков е по-силен, чисто, пак казвам, в средата, в която социално. Просто Янков, ако седят двамата, излъчват аура, Янков излъчва по-силна аура от на Ставрев. А Цонев излъчва ли аура? Цонев... Предприемачи. Е, много хубав предприемач. Той е бизнесмен, това човек. Пожелавам му наистина успех, защото в крайна сметка YouTube има нужда от рекламодателя. Ти или тебе. А ви за това ли го взехте? Колко пари ви даде? Не. Не сме го взели за това. Яко за продукто, човек. Да. По принцип и участници са не искали да си платят да влязат. Наистина? Да. Но вие сте отказвали. Да. Такива сме. Пари не искаме. А за как избрахте каста за този сезон? Всеки един... Да, не кастинг. Да, но мисълта ми е как казахте, той не, ама той е... Еми, ставихме 30-40 листа на земята и почнахме нещото, да, защото, да. Нещото, да, защото. Да, да, по този начин. Да. А имате ли очакване от това, тая общност, какво ще се случи между тях? По този начин. Имаме очаквания, но не винаги се съвпада не, с действителността. Да, защото то ние много лесно можем да спекулираме, че примерно аз ти влизам вкъща и не сме приятели, а втория ден ти кажеш бах ти педал и аз казвам, бах ти педал и на тебе да. И до там. А кога са, последен въпрос, кога се случва така, че хората да се разбере, че е образ или че не е себе си? Защото сега всеки първия ден, втория трудно. Ден... Трудно. Те отпускат се на трети, четвърти ден. Да, един месец не е достатъчно, според мен, да абсолютно изцяло да се отпуснат. Затова, брадър, е... Някои се 3. Отпускат бързо, някои до последно са с маска. Искам да ви кажа, че това е много хубава социална игра и аз вчера си давах сметка, че по принцип даже е хубаво даже да се направи някакъв извод, че реално в трети сезон много мога да научим като общество. Ако се замислите, хората са дразнат на коалиции, дразнат се на интриги, а всъщност хората по принцип са такива. Да, дразнат се на партиите. Да. Наистина по принцип просто хората такива, в смисъл дразнат се, имат всеки си има любимец. И сега според мен, примерно миналата година, много хора са обиждали примерно Дидо, но пък хората, които харесват Дидо, не виждат абсолютно нищо лошо в неговите неща. Симпатии. Да, така че нормално всеки да, примерно ако Дания е съгрешил, огромна част от публиката, аудиторията е много вярна,
тя винаги не греши. Масата определя... Столовете. Ами да, защото в крайна сметка 70% примерно не са съгласни с Дани, 30%, 10-15% са за Дани и 10-15% не им пука. А между другото, да, за коалициите и за тия стратегии не са изцяло против тях хората, просто коментарите в YouTube са такива. Там главно е против, но иначе, защото гледах на Вики, тя си беше качила някакви такива въпросници в Инстаграм, там 90% от коментарите бяха супер, на мен много ми е по-интересно с коалиции, много готино, супер се получи, вие направихте грешка, обаче просто какво си? Недоволните хора от коалициите си коментират, казват си мнението в коментарите, а тези, които харесват коалиците, не го пишат. Да. А има и нещо друго. Според мен хората просто, те си очакват всеки един епизод. Аз даже наистина следя, те много си чакат къщата. Примерно, когато качихте дебата, много искаха пък къщата, не искаха дебата. Да, ето вижте, научихме се от грешката, няма да качваме дебат вместо епизод, да. Ще качим епизод и дебат. И което е още по-яко, защото е допълнително. Но хората, и те в крайна сметка, може би те и самата обстановка се изнервя, че просто то това е епизода, това е на деня, но в крайна сметка един цял епизод си е интриги. А Мария къде е в цялата тази работа? Мария, дето беше в джакузито с... Да. Аз не съм гледал Survivor. Според мен никой не е гледал Survivor. И ти пък си лош човек. Не, не съм лош. Не беше гледал. Просто Чефо беше в Survivor и си спомням... Заради това никой не го гледа. Не. Чефо беше в Survivor и такъв накрая качваше някакви неща в социалните мрежи. Супер емоционални неща. Той наистина е преживял там някакви негови неща. Обаче никой не реагира чисто емоционално на неговите емоционалности, защото просто никой не е гледал. Сега формата къщата на инфлуенсърите, според мен, е много по-гледан. Не знам дали мога да се докаже, но според мен... Докажете го. Не, имаме ли рейтинг на BTV Survivor? Не знаете. Имате информация, която ние нямаме. Аз нямам, аз нищо. И аз не знам нищо, аз съм тъп. Да. Мария. Мария... Казахме Мария, не Survivor. Да, Мария си направих... Просто написах нейното име в Google и прочетох няколко статии, видях, че там много добре се е представил. Тя също е била, доколкото видях, че тя е била, пак се атакували, връщала се, добра в битките. Според мен тя ще продължи много напред. Защото виждам, че и тя е... А по време на гласуването къде беше? Не си спомням за кой гласува. Ами, тя не се води в нито една коалиция. Да. Но за Веси и за Янков. Не, за Кико. За Кико, да. Кико заради пиянството му онази вечер, Веси, защото си мисли, че тя не я хареса. Ами ето, значи тя според мен ще си играе нейната собствена игра. Или това ще е опасно търси. Ли е? Може. Може да нарочат. Може. Според мен, наистина може и това да се случи. Защото крайна сметка, като не си в една общност, ще те отвърлят. Или ще си бушонът, който... Вики. Дето плаче. Де трева. Рива. Вики, не следвам, не знам и какво прави социалните мрежи. Само мъже и следваш, бившия. И него не. Не знам какво мога да кажа за нея. Само лошите неща кажи. Лошо не мога да кажа. Базикам се. Да, но... Е, от къщата. Ами тя се търси според мен, тя ще се намери, търси си място според мен в момента. За Дани нещо ще стане ли? Според мен има симпатия между тях двамата. Защото той Дани там, тъмън ще исках да се тъгушна, такова тъмън, търни ще да си ходи. Тя такова, еди какво си. По принцип ще е яко да има секс в къщата, брато. Не, тя трябва да влезе в тъмницата, за да... Що? Дани е в тъмницата. А, да. Ма пък, може пък Дани да се справи и да избяга оттам. Може. А само да попитам. Кажи. В тъмницата двойката се бият един срещу друг и той, който спечели, влиза. Или този, който изгонят, влиза в тъмницата и тримата правят битка, кой ще продължи. Ще се разбере скоро. Да. Добре. Канал на Павел Колепицак. Янко барбата. Янков няма нищо общо с кумата. Приличат си на мимики, но обаче се вижда, че няма нищо общо. Той е по... Той си е по-емоционален също. Той е малко по-голям кибритчия, да. Според мен това, ако нещо се ядосва, директно так ще го каже.
Но пък има и нещо, което според мен му седи като малко буца в гърлото. Нали, хем, защото не знам дали това го дразни, никога не съм ги питал реално. Дали това го сравняват се... Да, дразни, но той каза, че иска да излезе от този образ. Да, и малко ли много се притеснява според мен и не се отпуснал изцяло в къщата. Според мен на момент си мери приказки или... Mm-hmm. Мой да иска да каже нещо, ама не го казва, защото... Държа се. Ами да, според мен има го това на момент. Любимия ти Коце? Коце, къде не постригва брада? Постригва? Так, от кога? Е, не знам от кога. Постригва. Постригва? Да. Коце е много добър фризьор. Факти. Так, за къщата. Факти, за къщата. Той там е добър фризьор. Коце много ми хареса, че той директно си каза. Престанете да драматизирате, нещата са окей. В смисъл, това е играта, това правиме, какво толкова с го разсъждавате и мислите. Нещо такова беше да, казал. И Венета нещо такова също. Да. Той е так-так. И според мен той ще набляга повече на социалната игра и ще разчита да не отпадне на игрите. За да което продължа. Си най-добра стратегия, да, в принцип, продаването. Но там не знам физически как е. Не знам. Тега игрите са били физически. Еми, понякога си иска. И какво да дигаш 300 кила? Ти едно време си могъл? Дай пример с някоя игра, която е изцяло физическа. Ами... Ако имало някоя отборна, те са на постове. И примерно ти ще въртиш педали. Ами, примерно там, където беше с въжетата, аз не мога да... То трябва да се наведеш. И аз като се навида и спирам да дишам. Кое е въжета? В първия сезон ли? Не, сега ме оня ден, кога беше. С цифрите да го сметнеш. Да. Там тичаш, аз ще се измориш. Да. Да, обаче ти колкото и да тичаш, после трябва да помислиш да го сметнеш. Ти ако да, ходиш да, реално, и си добър по математика, ще го сметнеш за 5 минути. Да, реално, наистина, прав си. Наистина, те повечето игри са... Ами пак Комбинери. Математика не е лесно. Или там Escape Room или така нататък. Да. Понякога трудни си иска... са, но не е физическо, това имам предвид. Да, да. А Венета, тя си каза на номинацията, бе, говорете бе, разберете се и спрете. Разбравяйте се, дайте да правим нещо друго. Венета певицата, да. Тиктокърка. Да. Аз много не я харесвам. Не я харесваш? Не. Що? Не я харесвам от... смисъл, аз не я харесвам като човек, но има една нейна постъпка, която ми беше много гам. В TikTok беше гръм много, че дава бахшиш, едно момче, лев 80 бахшиш, па какво станало? Нали тя беше? Да, да, да. Аз съм бил сервитор 7 години, знаете. Mm. Не знам дали съм ви обслужвал. Май не си. Ама съм ви уреждал стъпки. Не къде си? Бе? С промокод играчи. Какво беше? И понеже тя там имаше скандал за сервитьори, че как може да... Че тя казва мерси или нещо фу, там човека, сервитьора си оставал лев 50 или там какво беше. И той ги пребрал, пък в крайна сметка тя дигна жесток скандал. И аз даже бях тръгнал да правя видео, в смисъл като отговор. Обаче после си викам, въобще тая енергия не е... И според мен, не знам дали съжалява, но това беше много... Там вече имам някакво заключение, че със сервитьорството имаше някакви драми. Mm. Но в къщата нямам, въобще не я гледам, не знам абсолютно нищо, не знам. А като я видя и просто го превъртам. Ах ти, мяко ми нещо важно. Еми, не знам. Значи, виж, верно намерихме последните, да кажем, които не ги харесват. Ами Антонио? Антонио... певец. Карамет. Боксьор, бивш боксьор. Да. Антонио... там малко прекали с това. Ще ти разбия зъбите, Господ, грях, някакви такива неща. В крайна сметка, аз дебата също, когато пак го казвам, но в крайна сметка, ако момичето иска да седи гола на масата, да седи гола на масата. Ако не ти е окей, може да го заявиш, да кажеш не е окей. Ако тя се съобрази с твоето мнение, окей. Но чак, нали, според мен, той даже май се извини. Май му гледах едно интервю, каза, че не е такъв и не би го направил по принцип. Али, ни... И той пали бързо. Но и той пали, да. Айде. Но, според мен, това ще му остане много гадно за Азис. Това с кутиите наистина беше много яко. И Ивка ви го каза, и аз ще ви го каза. Много яко беше това с кутиите. Той затова горе-долу влиза в предаването, да излезе от този образ. Да, да. Значи той трябва да прави секс в къщата с жена. Може по-скоро. Той си има жена.
Има ли? Да, май дете даже. Може да ги вкараме да... Просто пред хората. Джакузи. Антони и жена в джакузи. Най-чаканият персонаж. Азов. Азов. Да кажем на нашите зрители, аз с Азов, да дам ли предистория защо има бив? Да. По едно време, когато дойдох в София, просто така се случи. И просто ходих в музикални клипове съм участвал, при вас съм участвал и на много YouTube канали съм. Типично тогава, няма значение. И той, нали, си е малко по-такъв. Той си казва нещата, които си мисли, което е супер. И беше казал за мен, бях участвал в клип на Криско. И Тос Язов казва, омръзна ми Тос да го гледам навсякъде, вземете го, спрете малко да се показва нещо и такова. И аз много се ядосах и хванах на Чарли Танев тогавашната неговия бив и му казах, че еди какво си. На Чарли Танев и там, да. Обаче, тук последно време много почна да си мисля за някои неща. Като цяло за живота. Като устарях. Като удъртях. Той не ме познава. В смисъл, никога не сме си говорили с него. Виждал съм го два пъти, гледал съм го е така, нали, да се видим, но той не ме е поглеждал тогава. Да. Аз съм го гледал, нали, да се засечем. Да. Да, чакаш да се погледите и той те вижда с периферията, обаче да. Не те гледа, за да после да каже, аз не те видях. Да. Но аз се дадох сметка, че той не ме познава мен. Мисля като човек. Но и аз не го познавам него. И по принцип много си мислих, даже тук наскоро беше направил видео за еволюцията на YouTube, там за подкасти, като дойде, въобще даже сега той накрая се извини така нататък, мой наистина да е пропуснал да каже за мен. Но в крайна сметка бях ядосан доста време на Азов, като цяло, не заради това за YouTube, а по принцип. Да. Обаче аз даже наскоро си дадох сметка, аз не го познавам, той може да е много прекрасен човек. Знаеш, искам да седна с него, даже да се запознаем, да се поговорим наистина, защото в крайна сметка повечето бифове и повечето неща, които са се случили, те не са, просто не се познават един друг или никога не са общували. Не знам, вие никога не сте имали биф, директен, истински, без инстант и там другите, ама те не са някакви сериозни бифове. Но никога не, примерно Азов, каквото и да кажа за Азов, аз не го познавам, не мога да кажа, че е лош човек. Тоест ти се разсърдил? Прави си го малко такова лично пресилено. Да, но той също доста силно ме нападна. В крайна сметка, аз какво пък лошо имам от това, че съм навсякъде. Да. То даже е хубаво, аз просто съм бил повече амбициозен. Може би завижда. Какъв? Набутвач. Кой бе? Да, и в крайна сметка, даже беше много смешно, в началото въобще Язов го нямаше в къщата. Да, той е по-свит. Ами, трудно е, има няколко типа хора, то от тия хора според мен като Shadow Hicks малко са по-трудно комуникират с хората, което... Но за Азов искам да кажа, няма да кажа нищо лошо. Исках да кажа, но няма да кажа. Защото в крайна сметка трябва да се запознаем. И ако бях в къщата на инфлуенсърите, сезон 3, щяхме да се сбием и после станем най-добри приятели. Ще викна на дебат. Но... Нямаше да се сбиете, но... Да видим в къщата какво е правил, защото не е като нищо да не е правил, защото той е, и той е от хората, които обърнаха каручката. Да, той гласува за Дани и за Веси. Да. Да. За хората, които знаеше, че мнозинството ще гласува за тях. Аз пропуснах частта, когато той говорил с другите, с коалицията там, когато тръгнаха да правят. Да, той с Кико и с Цонев говори най-много. Което няма, да, супер, но в крайна сметка, според мен, чисто Азов има лек грях е, че той е тръгнал въобще да води каквито идеи разговори с, за някаква коалиция. Не, за някаква коалиция. Еми, да. Така е. Малко ти си, аз съм с теб в коалиция, ма ти си ми най-добрият приятел, аз ще да ти кажа. Такова е, странно е. Той е фен на реалитита и със сигурност има някаква стратегическа мисъл в главата. Знае, да. Че вътре ще се играе. И си го играеш, и той даже запечелив сега в тази ситуация, защото другите не знаят, че той е, нали, малко или много прецакал Дани и Веси, но пък неговото прецакване пак си е в реда на нещата, пак си е част от играта и си е чист. По принцип, да, така е. Наистина. Защото той
ако съм на Дани на мястото, много бих се ядосал. Но аз поначално по принцип не бих отишъл още да говоря с Азов, нали, поради тая причина. Но в крайна сметка проблема идва от там, че прекалено беше рано за коалиция. Да, просто, това аз сме съгласни всички. Не можеш, ти не познаваш, ти не си казал, деца вика, не си се опознал, не му знаеш нрава. Сега той, че си го гледал в интернет и знаеш, че малко темерут и казва някакви неща в очите, което е изключително окей. И е хубаво, защото не всички имаме тези черти. Аз много от нещата не спестих, които няма да кажа. Ай, кажи бе. Не бе. Много или... е спести, кажи. Еми. И ние ще ти кажем някой клюк. Първо ми кажете клюк. След като таковаме камерата. Като спрем камерите, аз ще ви кажа. Айде, ама на голяма клюка говорим. Голяма клюка. О! Добре, аз ще ви кажа, като изключим камерата. Добре. Но в крайна сметка е хубаво човек да казва истината. В смисъл, не е истината, ами да е директен. Азов е такъв, което е супер. Но в крайна сметка, Дани не може наистина да му е сърдит. Не може. Не може, това е игра. Той да, си го каза, той си го приема според мен, просто... че е игра. Те изиграха по-добре играта. Да. Много ти благодарим за това участие. Свърши се. Какъв смях. Свърши, да. Абонирайте се за канала на Алпер Чучев. Алпер Чучев. На Алпер Чучев. Линк в описанието и даже е тагнат в заглавията. Мога да го цъкна. Яко. Понеделник епизод, вторник клип в канала. С един интересен персонаж, между другото. Сряда имаме дебат Къща плюс Ставрев срещу Дани. Четвъртък епизод, петък лека почивка, събота подкаст, неделя работим. Събота, между другото, няма да е подкаст, защото няма да се излъчи, но ще го записваме, защото тогава ще е в вятърните мелници с Перси и Кумбата. Нали тогава се пада първо? Май да. Да не бъркам. Яко. Май. Яко. Айде. Да. Чао, бъдете здрави. Пада се. Благодаря. А, не, неделя. Неделя е първи. 1 септември, неделя ще го снимаме подкаста. Но чакай, ние може да си запишем в петък едно подкаст, че пък неделя да си снимаме друго. Така че да, събота ще има подкаст. Да, ако някой съм го обидил, съжалявам. Азов, ще се видим. Много запушително беше да. Това. Трябва се видим. Е, вие може да направите нещо добро. Да ви направим сбирка на момиенце да алкохолици. Да, ама да пиете уиски. Без никой да от вас дамата да знае. Искам ли да направим Алпер и Азов се виждат за първи път на маса и обсъждат проблемите си видео. Напишете долу в коментарите. Съгласен, не съгласен. Един срещу друг, ама на дълга маса. И прямо по тая маса да има агнета и някакви червени. Да. Да, и тежки тестици. Това ще е яко. Добре. Това беше Алпер Чучев, участник от първи сезон на Елате ми на гости. А, и по-добрия от всички до момента. Така ли? Да нямаш, то първи сезон се водят... Три седмици се водят първи сезон. Но нашата седмица беше. Той всеки така казва, не от седмица. И аз заслужах да спечеля Евровизия. С оркестъра.